Добър ден на зрителите и на слушателите на медийна група Добруджа. Днес гласувах за хората на Добрич. Гласувах за това децата ни да виждат бъдещето си тук. Гласувах за една по-справедлива България. За развитието на област Добрич. Какъв вот упразнихте? Хартиен. Също призовавам жителите на област Добрич за по-висока избирателна активност, защото бъдещето ни зависи от нас. Имате ли някакви притеснения от факта, че днес вота е 2-1? Не, единствено се притеснявам от това възрастните хора, дали ще се справят с гласуването. Иначе не. Надявам се избирателната активност просто да бъде по-висока.